Здравейте хора, аз съм Павло267, както го знаят, че он си ютубър само от Майнкрафт. Днес ще играем с Lucky Block. Ще пробвам да играем, защото не играх много пъти Lucky Block, но не стана, бъгва са тей. Ако се бъгва, ще направим тей, виж как се казваше. Оф, стига сега и да играем. Да знаете. Утре може да пусне... Чакайте. Докато влезе, разбрахте ли? Не слушайте, защото той за първи път, ето защо не мога да говори. Дайте ми 500 лайка. Ще покажа, аз имам името на FabiJ, защото... Да, ако искате, другия път ще говорим италиански. Може някой да не разбира български, ето защо. Ще видим. Хора, знаете... Добре, хора, оле, майка се бутана. Някой шупи бутана. Да се тръгваме. Ох, мокой. Оле, някой шупи портал, бе. Можеш. Какво? Не трябва да така играта. Не знам още, поне трябва да влези. Оле, майко, може да писне. Бутна ли бутона? Да. Какво се прави? Човек, какво се прави? Оле, може да шупим и да избягам. Какво е? Аз съм... Favicii Caduto / Fiori Dal Mondo. Да. Indestructible e Caduto / Fiori Dal Mondo. Adiós, amigo. Adiós, amigos. Adiós. Adiós, amigos. Adiós. Olha, видях мапата отдолу. Favicii Caduto / Fiori Dal Да Mondo. оправим тут. Ама, оле, забравяйте бе. Убих он там, че програмира нещата. Favicii Caduto / Fiori Dal Mondo. Защо? Защото поне да засвоим някакво... Хора, извинявайте, ще стопираме. Хора, здравейте. Здравейте. Ай, пак нов. Това е моя свят. Здравей. Tiha Sashirado. Hora, Dar Hasta 30 Cosis Distintus 3. Затвори портал. Имам инфаркт, че се затвори портал. Оле, виж как да вляза, Фери. Много от тревата. Indestructible C units all of Partita. О, хора, забрах. Ето започваме. Игра.
ако направим чалендж смешни за... Почваме видеото. И аз почнах, ама... Вижте един лайк, ако ми хареса. И сложи ли каса бомба? Да почваме. Не. Имахме този, аз знам къде е. Точно се бъга. Ора, да карам коливката ли? Да търсим вела, дете нататък. Къта ли? Оле, майко. Вземи таблета. Защо не послали да се заради? Ми пише, че няма си батерия. Преди да пише, ама казвате. Сложи си го набързо да се зарежда. Самата стани се включи. Хора, майко, ако ще правим света и не пусне батерията, аз ще взема с света за 100 чао.